Тайната на щастието. Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще поговорим за това как да привлечете щастието в живота си. Какви са тайните на успеха и как да стане магнит за щастливи случайности. Това са моите стъпки за успеха и ще ги разкажа на вас, за да привлечете и вие възможно най-добрите случки и взаимодействия с околните, които искате да изпълнят живота ви. Ако ги изпълнявате правилно, вие гарантирано ще промените живота си. Това е много ценно нещо за мен. И така да поговорим малко за отношението ви към околните. Знаете ли, че всяко ваше взаимодействие, искате или не, привлича определена вибрация? На макро ниво ние представляваме сложни струпвания на атоми, групирани в една сложна физическа система и не се различаваме от останалата материя. Освен, че всяка материя има своя вибрация в природата, всички знаем, че всеки път, когато ние сме ядосани или гневни, правим неща, които после не искаме и съдим и съжаляваме, че сме направили. Това е така, защото ниската вибрация привлича още от същата. За да се отървем най-после от бъркотията, в която сме се забъркали, ще трябва да поработим малко върху себе си. За тази цел е необходимо да последваме няколко стъпки и ако изпълняваме тези стъпки правилно и се доверим на процеса, ще успеем да променим живота си. Всичко ще бъде много лесно, ако го възприемете за такова. Тук ще ви разкрия най-добрите техники за сбъдване на желания. Тези техники при мен сработиха. Надявам се и за вас да сторите същото. Първото нещо, което трябва да направите, когато станете сутрин, още при разсъмването ви, трябва да се усмихнете. Дори да не искате, дори да не ви се усмихва. Трябва да го направите. След това ще изброите 9 неща, които сте щастливи, че имате в живота си. Необходимо е вибрацията на благодарност да даде тласък на деня ви. Избройте 9 неща, за които сте благодарни. Здравето, за семейството си, за това, че имате очи, с които да гледате, за това, че имате уши, с които да чувате, за това, че имате крака, с които да ходите и ръце, с които да пипате, или просто това, което е най-важно и скъпо за вас. Благодарете се за него. Оставете се малко в размисъл за тези ценни за вас неща и се потопете във вибрацията на благодарността. Това е една от важните стъпки, които ще променят вибрационния баланс в тялото. И тъй като светът ни е дуален и в него има 2 сили, едната е съзидателна, а другата разрушителна, ние ще се стремим да манифестираме желанията си чрез съзидателна енергия. И тук стигаме до силата на съзнанието. Силата на съзнанието може да преобърне целия свят в живота ви. И точно сега, вие не случайно попаднали сте тук, на това видео, защото вече сте готови да чуете тази истина и да приемете тези магически знания, които ще променят вашия ден и да създадете една нова, по-красива и по-хармонична, прекрасна реалност, пребъдвайки от това, което сте били в това, което ще бъдете. Когато осъзнатото съзнание е насочено правилно, то има мега мощна сила. И дори в момента да не виждаме изхода от ситуацията, ако просто с пълното съзнание му се доверим и му кажем: ти ще отговаряш и ти ще се грижиш за мен, осъзнатото съзнание ще направи чудеса. За да преобразим нашия живот със силата на голямото съзнание, можем да го направим само по благороден начин и за благородни цели, защото чистотата на желанието определя това дали то ще се сбъдне. Тази висша сила, която помага, не може да бъде подлъгана. Но ако сте готов да й повярвате, вие до едно ще изпълните всичките си желания, манифестирайки за тях. И стигнахме до втора стъпка. След като сутринта или по което време на деня сме успели да се благодарим за онова, което имаме, трябва да се благодарим за това, което искаме да имаме. Трябва да сме благодарни за самата идея и да започнем да усещаме взаимодействието с тази идея, така сякаш тя се е сбъднала. Затова 9 пъти, надълго и на широко, и колкото се може по-описателно, благодарим за това, което искаме да имаме, така сякаш то вече ни е дадено. Защото всяко нещо на този свят
привлича още от същото. Така с постоянство, всеки изминал ден от нашето съзнание ще излизат нови образи на онова, което сме пожелали и все по-детайлно ще ни се кристализира и материализира желанието. На трето, но не на последно място, трябва да започнем на ежедневна база да следим фокуса ни. Можем да останем доста изумени. Колко от нас знаят точния баланс на това колко лоши и колко добри мисли имаме в един ден? Дали сме си давали сметка, че всяко нещо на света привлича още от същото? Това важи и за думите. За да можем да преобърнем живота си и да привлечем щастие и изобилие, спокойствие и хармония, ще трябва да поработим върху самите нас. Ще трябва да следим всяка негативна мисъл или тревога и трябва да атакуваме с контрамисъл, която да й противодейства. Това важи за всяко притеснение и всеки страх. За да можем да го преодолеем, трябва да му противодействаме активно. Изправете се срещу страховете си, въоръжени, с добри мисли. Вероятно сега, когато си помислите за проблемите си, веднага започвате да се депресирате и искате моментално да избягате от съзнанието. Но пробвайте да се задържите там. Опитайте да ги атакувате, като започнете да изброявате щастливи случайности, които ще доведат в крайна сметка до вашето щастие и хармония, и неуспехите няма да ви застигнат. Дори превърнете неуспехите като части, които са ви били необходими, за да стигнете до успеха. По този начин ще успеете с лекота да постигнете целите си. Ще насочвате своето съзнание и с Божията светлина вътре във вас ще постигате всичко, за което сте мечтали. Това прави успешните още по-успешни, а неуспешните още по-неуспешни. И за да привлечем успеха, първо трябва да сме настроили всичките си мисли в тази посока. Това е като една лодка в море. Ако на лодката й се зададе посока, рано или късно тя ще стигне до целта си. Иначе просто ще се лута в морето до безкрай. Така че първото нещо е, че трябва да променим своите убеждения, за да успеем. И първо трябва да повярваме на нашето съзнание и на неговата сила. И така започнете от утре, всеки ден. Знаете ли, че Айнщайн се е благодарял по 100 пъти на ден? А нашия успех зависи от нашата настоятелност. Колко сме борбени и колко сили имаме да се борим. Така че постоянството е много важно нещо в тези мисловни процеси. Ако искате да постигнете дадена цел, трябва да отделяте определено време за това. Всеки ден трябва да имате време, за да анализирате стъпка по стъпка какво се случва по дадената цел. Всяко нещо в света има свое вибрационно поле. Сътворете вибрационното поле на вашето желание там в мечтите ви и го привлечете в живота ви. И задължително направете го без капка съмнение. Бъдете постоянни в концентрирането на енергията на вашето осъзнато съзнание. И то ще ви се отблагодари по невъобразим за вас начин. Благодарете се за това, което имате и ще получите още неща, за които да се благодарите. Вярата в доброто го кара то да се осъществи. Пропуснете светлината в живота си. Отпуснете се и доверете се на съзнанието. Наистина, вие го заслужавате. Заслужавате да бъдете щастливи, заслужавате да изживеете мечтите си. Затова повярвайте на силата в себе си. Не вярвайте на никой, който ви казва, че вие сте просто един обикновен човек. Ние всички никак не сме обикновени хора. А света е едно мистериозно място, за което знаем всъщност доста малко, макар всички науки. Другите 90% остават загадка.